Idol е една прашинка от това, за което съм тръгнал. Аз се стремя изцяло единствено да вървя към Господ. Това ми е основната цел в живота. Никакъв текст. Той дори не си е направил труд да научи малко от текста. Тая песен аз съм я измислил, казва го на визит. Млъкни, бе! Много стабилна критика, много морално извисена критика. Аз трябва да се взема бележка от тази критика. За мен Иван е невероятен кабаретист, но това не означава, че е много добър певец. Трябва да обърне повече внимание на пеенето, ако иска въобще да остане на музикалната сцена. Иначе по-добре да стане театрален герой. Аз престанах да му се дразня, защото просто го приех такъв какъвто е, но не мисля, че той има място на финала на Music Idol. Отни там е! Нямаше кой да изпее. Никой друг няма да усети чувствителността на Милко Калайджиев, освен Иван. Аз съм без коментар за най-големия. Чудесно. Дами и господа, Иван. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария терген млад съм, вечер е карен. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, тук при стария терген, всяка вечер е карен. Я елате пиленца при Батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си Батко, къде си Батко, да ти пея сладко, сладко. Къде си Батко, къде си Батко, да ти пея сладко, сладко. Айде, рекинка и салатка, жик-так, тупо-тупо-тупо-тупо, я. Ей, ма ви много хустрите! И вече младият ерген няма никакъв проблем. Всички мили мои са в кафеза и не могат да излезат. И вече старият ерген няма никакъв проблем. Всички пички са в кафеза и не могат да излезат. Я елате пиленца при Батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си Батко, къде си Батко? Моля те, уважи ме, стани да играеш, моля те. Къде си Батко, yes. Моля те, уважи ме, стани да играеш с мен. Сега ще ви покажем какво правим на циганската сватба Вайтос. Като влизаме на сватбата, дигаме ризата и си бъркаме в пъпа. Защото като си бръкне в пъпа, се свързваме горе с хазяина. Питаме го, може ли да се легавим? И той казва, Ванко, само така. По-спокойно, Ванко. По-спокойно. Дръж се, Ваню, дръж се. Оп. Чакам знак кога да вляза. Подскажете ми кога да пея. Я елате пиленца при Батко, да ми пей... Ай, станете горе, какво ми са правите? Къде си Батко? Къде си? Ставай! Да ти пеем сладка, ставай! Батко, къде си Батко? Ай, станете, за вас го правя, какви сте хора сте, бе? Батко, къде си Батко? Да ти пеем сладко, сладко. Къде си Батко? Къде си Батко? Questo è questa parte o quell'altra parte? Quanto se ne è una parte? Галина. Това чуеш мнението на журито.
Къде си ви или къде си? Извинявам се на възрастната аудитория, която разбира от музика, просто спазвам сценарий. Простете ми. Ма добре, Меслият си го спазвал. Най-важното, което аз ще посъветвам е никога да не подценяваш зрителите. Иван, ти защо как така го спазваш този сценарий? Ти по принцип нищо не спазваш, по сценарий спазваш. Просто BTV има късмет, че ми влиза във филмите и горе-долу, нали? Ще я направим. Горе-долу. Давайте коментарите си изпълнението му, другото е безмислено и е смешно. Така, нали, се е стегнал, взел си е... Лука от всички тия неща, тък му тръгна много прилично да се представя, докато не си вдигна ризата и не си бръкна в пъпа. Там вече всичко стана ясно. Аз се забавлявах, трябва да ти кажа. Забавлявах се. Да, извинявай, Мило. Тази песен за първи път я чух в Айтос на циганска сватба. Значи аз мисля... И понеже аз от малък, нали, защото така сега си пееме и ме знаят като певец в Айтос. И, Ваньо, знаеш ли на цигански? Да. И я запее Калнамана Гушманда, Чока Задрабанка, да. Измислях си текста и циганина идва и казвам, ти знаеш по-цигански от нас, бе, този, как ти беше името? Значи аз мисля, че има разлика между забавление и между пеене. В смисъл, тръгвам сериозно, пъпчето показвам лекичко Айде да чуем за майта. само и Фънки какво мислят и след това ще си довършиш. Аз мисля, че той си намери амплуато днеска. Айтос. И българската музика ще спечели много, ако се ориентираш изключително към поп-фолка. Мичо Пайнера, ще се прегаваме после. И чао. Фънки. Аз нямам коментар. Аз те моля просто да ми простиш и те обичам. Точка. А мен обичаш ли? Има хора, които обичам повече от тебе. Добре. Фънки. Това е. Да. Чухме коментара. Ако симпатизирате на Иван, искрено ви се чувствам. Може да го подкрепите, като изпратите СМС с 158-66 за мобилните оператори или пък се обадите на 0900, къде изчезна врато. 555-66 за БТК. Има хора, дето ми пращат повече от 2 или 3 СМС-а. Трябва да има конкуренция. Не може най-големия да продължава и да го спечели, все едно се разхожда. По едно СМС-че. По едно. Не повече. По едно. Сега идва ред на момичето, за което